А сега за предизвикателствата пред киберсигурността през 2023 година разговаряме с Красимир Коцев, основател и главен изпълнителен директор на Soul Cyber. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вашите зрители! Добро утро! Много се радвам, че сте наш гост. Господин Коцев, войната в Украйна на дигиталното поле, как се развива тя година по-късно? Противно на моите очаквания, по-слабо, отколкото аз предполагах. Тоест, повече се залага на традиционната война, отколкото на кибервойната. Въпреки, че видяхме и доста случаи на киберинциденти. Спомнят си, че в октомври месец миналата година руската група Килнет се опита да атакува правителствени сайтове на европейски държави, в това число и България. Като там атаката беше по-скоро с цел спиране на достъпа до тези услуги. Тя наистина имаше за цел да всели смут и беше по-скоро с маркетинг насоченост, отколкото с кражба на някакви данни. Януари месец тази година видяхме друга руска група, Cold River, която насочи атака към три лаборатории в щатите. Т.е. тя не е директно насочена към Украйна, по-скоро към страните, които подкрепят Украйна. Като там целта беше здравния сектор и по-конкретно лаборатории. И още по-конкретно изследователите в тези лаборатории, като всъщност въпросната руска група създаде фишинг сайтове, фалшиви имейли, целеше да получи информация от тези изследователи за дейността, с която се занимават, за важни данни за индустрията. Отново тази година видяхме друга атака, която е изпълнена от руска група. Тя беше ransomware атака, насочена към Royal Mail. Т.е. това вече е атака към критичната инфраструктура и цели да спре работата на почтите. Всичко това показва, че всъщност атаки има и те са от много различно естество. Те са пряко или непряко насочени към критична инфраструктура, но всяка атака всъщност използва традиционните механизми на експлоатация. Колко опасни са руските кибератаки? Руските кибератаки в сегашния им вид не са чак толкова опасни. Те могат да доведат до изтичане на данни, могат да доведат до саботаж на различни платформи и уебсайтове, с което наистина да заплашат по-скоро обществото. По-страшно би било, ако атаките са успешни в така наречените Industrial Control Systems, т.е. в една енергийна компания или ядрена централа, или пък железопътната транспортна мрежа, затворената система, която контролира сензори, изпращане на данни, различни клапани и друг тип устройства на по-ниско ниво, които всъщност са от критична важност за това, например, една ядрена централа да функционира както трябва. В случай, че атаките са успешни към такъв тип инфраструктура, тогава те ще бъдат много по-страшни. Там може наистина последствията да са катастрофални и да доведат до загуба на много човешки животи. А защо не са опасни на този етап руските кибератаки? Те не искат те да бъдат толкова опасни или по-скоро компаниите вече боравят с много висока защита? По-скоро те са опасни до толкова, че могат да доведат до изтичане на данни в момента, на лични данни, както и на евентуално на данни, свързани с намерения за военни стратегии и действия, данни за здравословното състояние на човек, данни за неправителствени организации, които подкрепят Украйна. Те могат да са по-скоро с цел събиране на информация и всяване на смут в обществото. И това би довело до много сериозни финансови последици за държавите, които подкрепят Украйна. Но по-трудно би могло да доведе до загуба на човешки живот. Какви са спецификите на защитата от кибератаки на критична инфраструктура? Когато говорим за критична инфраструктура, трябва да разделим нещата на две области. Първото е това, което ние виждаме като потребители, различни уебсайтове, платформи, в които един потребител може да получи информация, въпросните изследователски центрове, в които изследователите реално влизат, за да работят с информацията, с която им е необходима. Това е така наречената публична част на критичната инфраструктура. Там атаките са доста по-лесни, тъй като активите често са публично достъпни за всички. Втората част е всъщност затворената среда, затворената инфраструктура на една критична инфраструктура, на една, например, енергийна компания, в която се случва целият процес на управлението на тези сензори, за които споменах. Тя обикновено обаче е изолирана от интернет, което е хубавата част. Лошата част е, тъй като тази инфраструктура много често се базира на стари устройства, които не се апгрейдват, не се пачват. В случай, че все пак някой успее да получи достъп до тази част от мрежата, до тази инфраструктура, то атаката би била много лесна и в повечето случаи успешна.
Може ли да очертаем кои са киберрисковете на 2023 година? Да, и това са, по мои наблюдения, същите, които бяха през 2022 и 2021. Ransomware атаки, denial of service атаки, с които се цели да се спре работата на дадена платформа. Продължават да са много актуални атаките, с които се инжектира код и се получава, извлича се съдържанието на дадена база данни с цел да се здобием с нейното съдържание, да видим кои са записите в нея. Тези атаки продължават да са най-често използваните и определено фишинг атаките. Отново, човека продължава да е най-слабото звено в една организация, във всяка една компания, независимо от какъв сектор е тя. И най-лесно можем да проникнем в един човек, в неговата поща, в неговата лична система или лаптоп. Така че фишинг атаките са, може би, най-големият тренд в момента. А защо продължават? Защото фишинг атаките сме от няколко години сме свидетели на тях. Вече доста е изговорено по темата. Защо хората продължават да са толкова уязвими точно от към фишинг атаки? Ами вижте, това е в човешката природа. Ние сме правили експерименти с големи организации, на които в 3 или 4 поредни кампании през няколко месеца таргетираме служителите, като им предоставяме фалшиво съдържание, обаждаме се по телефона, опитваме се да получим информация. Обикновено по време на първата кампания успехът е над 75%. Тоест, почти всеки един човек отваря линка без да провери неговото съдържание, без да провери източника на информацията, дали е зловредно. Първо, че хората не знаят как да проверят тази информация много често. Второ, че просто забравят да го направят и по инерция в бързината, тъй като са претоварени в ежедневието, отварят линкове, отварят изпълними файлове. След третата или четвъртата кампания, обикновено резултатите са под 20%. Тоест, осведомим хората в рамките на няколко месеца и след като това нещо започне да им се случва сравнително често, те спират да са обект на... Трябва ли компаниите у нас да се ангажират повече с такива информационни кампании, именно за да... Да, и тъй като говорим за критична инфраструктура, аз мисля, че частните компании в България вече активно мислят в тази насока. А в държавната администрация нещата, разбира се, вървят малко по-назад от частния сектор. Там трябва според мен да се влага много, за да осведомим хората, които имат достъп до чувствителна информация, до критична инфраструктура, как да се предпазят от атаките, как да ги разпознаят, колко често се случват, по какъв начин трябва да реагират, нали, все пак, ако неволно отворим даден линк. Какво трябва да направим незабавно, за да предотвратим последващи въздействия от атаката? Как се промени киберсигурността през 2022 година? Ами, ние наблюдаваме доста повече атаки. Голяма част от тях са и във връзка с войната. Те са по-скоро с цел дезинформация, получаване на чувствителна информация от държавни правителствени агенции. В 2022 видяхме доста повече атаки, насочени към държавния сектор. Продължиха атаките и към финансовия и здравния сектор. Към здравния също имаше доста засилени атаки. Но не се промени естеството на атака. По-скоро зачестиха опитите за вредните хакери да проникнат в дадена организация. А промени ли се естеството на защита, особено в държавните структури? В държавните се променя по-бавно. Смятам, че вече има осведоменост, че хората вече са започнали да се обучават и да малко по малко да разпознават атаките. Но, например, в частния сектор, знаете, че последните няколко години трендовете са всичко да се мигрира към облачни услуги. Следователно и голяма част от атаките започват да са насочени към облачната инфраструктура. При държавните това не е така, просто защото там все още не са навлезли толкова облачните услуги в тези учреждения. А кои са най-уязвимите сектори на хакерски атаки? Най-уязвимите сектори към днешна дата са финансовия сектор, в това число банки, финтех компании, компании в сферата на застраховането, критична инфраструктура, където можем да споменем ядрени електроцентрали, железопътен транспорт, авиоиндустрия, транспортни компании, логистични компании и в здравния сектор най-уязвими са фармацевтични компании, лаборатории, изследователски центрове, тъй като те разполагат с най-голям брой данни за клинични заболявания, лични данни, чувствителна информация. Как се променят обаче разходите на бизнеса за киберсигурност? Разходите трябва да се увеличават. Аз смятам, че един бизнес трябва да инвестира в киберсигурност толкова, колкото струва неговата информация. Тоест, много е важно преди да
вложи каквото и да било бизнеса в киберсигурност, да провери колко всъщност струва тази информация, откъде тя може да бъде открадната. Тоест, не е логично да влагаме еднакво за защитата на един корпоративен лаптоп и да влагаме същата сума пари за защитата на един сървър, който управлява приложенията на дадена компания. Така че разходите трябва да са пропорционални на база на стойността на информацията. А как се, какви са икономическите последици от хакерските атаки? Те са различни в зависимост от това дали атаката е насочена към частния или към държавния сектор. В частния сектор, когато говорим за застрахователни компании, банки, там щетите могат да са загуба на доверие в клиентите, репутационни вреди, загуба на корпоративна информация, която да бъде използвана от наши конкуренти. Когато говорим за държавен сектор и критична инфраструктура, там щетите са от много по-различно естество. Там всъщност спирането на работата на дадена енергийна компания или пък представете си, че авиоиндустрията е обект на атака, 3-4 часа липса на достъп до услугите и липса на комуникация, която ще спре работата на една такава организация, може да доведе до милиони или милиарди загуби. Да погледнем и към вашата компания Soul Cyber. При последното ни гостуване планирахте пътуване до щатите, където компанията да стъпи. Разкажете ни сега няколко месеца по-късно какво се случи на американският пазар. Ами, щатите са необятен пазар. Успяхме да регистрираме дружество в щатите, вече оперираме там, имаме първите клиенти, които са вследствие на нашето пътуване. И видяхме, че това е един огромен пазар, на който не сме си съмнявали в това нещо, разбира се, но в който е много, много трудно да навлезеш и конкуренцията е наистина огромна. Тоест, ако ние сме сравнително иновативна компания за България и дори за Европа, в щатите със сигурност имаме конкуренция. И там, може би, технологичният сектор е с няколко години напред спрямо Европа. Ние успяхме да видим и осведоменост на компаниите, така че там активно се инвестира в киберсигурност. Там по-скоро нашата роля не е да образоваме компаниите защо е важно да влагат в киберсигурност, защо трябва да опазят информацията, до какво може да доведе това, каквато е нашата цел в България и в Европа. В щатите по-скоро трябва да убедиш сектора, защо ти си човека, който може да свърши работата. Там напълно осъзнават нуждата от киберсигурност и от години влагат доста сериозни средства в това нещо. Какво е необходимо, за да се наложиш на американския пазар? Присъствие. Локално присъствие. Ние стигнахме до извода, че за да се развием активно там, на първо място трябва да имаме представители там, на местна почва, които да присъстват на всички срещи, конференции, събития, организирани от бизнеса. Там буквално всеки ден има различно събитие. Ако в Европа конференциите и събитията се броят на пръсти, то в щатите всеки ден има нещо ново. Така че ти трябва да имаш местно присъствие. Пазара трябва да те вижда, за да можеш всъщност да изградиш доверие и да можеш да им покажеш, че ти си там, ще ги подкрепяш и те могат да ти се доверят. Също така стигнахме до извода, че е необходимо да минеш през трамплина Западна Европа. Ние като една източноевропейска компания така създаваме въпроси в американския пазар, доколко те могат да ни се доверят, дали няма да злоупотребим с тяхната информация, как могат да ни имат доверие. Те винаги първо питат, добре, кои са големите компании, с които работите, къде в Западна Европа са развили до момента и защо сте избрали Америка като пазар. Така че, може би, трябва да имаш присъствие в Западна Европа, преди да тръгнеш да правиш каквото и да било в щатите. А кои са силните страни от Западна Европа, на които е добре един бизнес да се наложи? Мои наблюдения, това са Бенелюкс и ДАХТ регионите. По-конкретно аз бих заложил на Англия, Германия, Холандия, Австрия като съпътстваща Германия. Забелязваме трендове по отношение на финтех компании, застрахователни компании, които допреди 2 години се регистрираха и се развиваха основно в Обединеното кралство. Към днешна дата много голяма част от компаниите се местят към немския пазар заради Брекзит. И всъщност в момента Германия така започва да настига Англия по нови технологични компании, развитие на стартъп средата. Каква инвестиция ви е необходима или наизобщо на някоя компания, каква инвестиция е необходима, за да стъпи отвъд океана?
инвестиция в офис локация, в регистрация на дружество, със сигурност инвестиция в местни представители на пазара. Тоест много е важно поне една част от бизнес екипа ти да е на местния пазар, да може да реализира продажби на местна почва, да е запозната с индустрията и спецификите на локалния пазар. Така че аз бих казал, първата инвестиция е в регистрация на компанията, локация, на която да присъстваш, на която да имаш някакъв офис и екип, който да прави така подбора на клиенти, първите контакти, затварянето на сделките, докато се стигне до това технологичен ресурс от Източна Европа да извърши същинската работа. Какви са бъдещите проекти на SoulCyber? В момента активно развиваме Kikimora като Vulnerability Management решение, с което много се гордеем. В Европа това е нещо доста иновативно, с което се занимаваме. Всъщност нашите проучвания показват, че в вида, в който ние развиваме решението, в Европа все още почти нямаме конкуренция, по-скоро конкуренцията отвъд океана, което пък за нас е така много свежа глътка въздух, че има огромен пазар за нас в Европа. Всички дейности на компанията в момента са свързани с развитието на продукта Kikimora. В това число в момента сме по средата на затваряне на инвестиционен рунд. Почти сме осигурили средствата за необходими за следващите 2-3 години развитие на компанията, на продукта. И само за този месец сме предвидили над 18 конференции и събития, на които бихме искали да присъстваме в Европа, така че всъщност да можем да развием бранда, да покажем на индустрията кои сме ние, какъв проблем решаваме, защо нашето решение е толкова иновативно и толкова полезно за индустрията. Така че това са плановете за развитие на компанията. Предвиждаме да отворим доста работни места тази година. Ами ще следим с интерес развитието. Благодаря. И аз ви благодаря за този разговор. Красимир Коцев, основател и изпълнителен директор на SoulCyber.